Конен отряд и колона от над 1100 походници, видимо отпочинали и с настроение, преминаха 17-километровия маршрут от село Софрониево до Рашково бърдо и Липница. През изминалите дни на похода поклонниците на Христо Ботев и неговата чета изминаха общо 46 км от 120-километровата ивица от Козлодуй до върху Колчица. С това първият етап на похода приключи. 62-я национален международен туристически поход премина при следната програма. 27 май. До 17 часа групите бяха пристигнали на Козлодуйски бряг, бяха направили своя бивак и в 17:30 на кораба Радецки започна техническата конференция. Там получиха пълни указания и подробности за целия преход от Козлодуй до Околчица. Бяха споделени и всички онези мероприятия, които ще съпътстват всеки бивак по време на преминаването. След което всички групи бяха изведени на тържествения митинг Заря, където походниците бяха групирани в общ самостоятелен четвърти блок, който заедно с Зарята участва в тържеството на връх в Козлодуй. Всичко това продължи до 11 часа вечерта. На другия ден в 6:30 сутринта започна първата екскурзоводска беседа на паметника на Христо Ботев на Козлодуйския бряг. След първата екскурзоводска беседа цялата група деца, средношколци, мъже и жени потеглиха за град Козлодуй, където имаха кратка почивка в 8 часа на площада, след което потеглиха и в 9 без 15 бяха на Матеев Геран, където беше втората екскурзоводска беседа, там където Ботев е почивал, как и по какъв начин е попълвал състава с Козлодуйското даскалче и с другите исторически данни, които им бяха съобщени на всички участници в похода. След това от групата и целият поход се отправиха за Бутан, където в 12:30 часа бяха на Поповото ханче. Трета екскурзоводска беседа. След нея в отличен строй, в отличен порядък, при 38 градуса жега, походниците пристигнаха в село Софрониево, където бяха тържествено посрещнати от кмета, с децата от училище, с цветя и с музика, отведени до площада на село Софрониево, където се вдигнаха българското и европейското знаме с съответния ритуал и след което влезаха в бивака. В 17 часа по традиция се прави първата среща с ръководителите на похода за отчитане първия етап и набелезване на бележки и програми за следващия ден. Всичко премина много добре, за което беше изказано и похвала от главния ръководител на всички ръководители на групи за това, че съобразихме се с голямата жега и на време изтеглихме децата да пристигнат в Софрониево. Как се чувства след като премина първият етап на похода? Изморен ли си? В цялата рода се чувства ляка умор от прехода, но няма да ни попречи да завършим целият поход. Чувстваме се добре, настроението е на доста високо ниво и сме щастливи от това, че сме на похода. А за първи път ли сте на похода? Някои от нас са за първи път, други са и за втори, но емоцията винаги се остава неповторима и колкото пъти да го посещаваме, винаги тя ще бъде върховно изживяване. А ти как се чувстваш? Изморена ли си след като премина близо 50 км преход? Да, изморена съм, но тръпката, която изживяваме докато вървим, се струва и тя ни държи да не се уморяваме. А за първи път ли преминаваш похода? Втора година. А до година пак ли ще дойдеш? До година не, защото ще бъда 12 клас. И няма да имам тази възможност, иначе бих дошла отново. Не съм изморена, защото това не е първият етап от похода. Първият етап беше вчера. Първият преход. А днес вече сме набрали сила, вече сме много по-уверени в себе си и сме свикнали с ходенето пеша. Починали сме повече от първата вечер и определено сме бодри. Сега след едночасовата почивка ще сме още по-готови за преход. След кратка почивка в Алтимир продължиха по маршрута Добролево-Борован, където ще пренощуват. Утре поклонниците на Христо Ботев и неговата чета ще преминат 14-километровия маршрут от Борован до Баница. При паметника на Сава Катрафилов участниците в похода ще бъдат посрещнати от жителите на село Баница. Следобедните часове на деня ще се проведе традиционната среща на кмета на община Враца Тотю Младенов с ръководствата на групите, след което ще се проведе туристическа вечер.
Георги ще помоли за